Хайде да сравним тези Lip Stain маркери на She Glam и на Essence. Това са двата цвята, които аз си закупих от Lily. Този се води номер 1, а този е номер 2. Така, за сега, както виждате, пуска мастил доста добре. Доколкото съм чувала, тези на Huda Beauty на много хора им се налага да ги държат по-надолу, за да може мастилото да падне. Пигмента, т.е. не мастилото, за да могат да си очертаят устните. Както виждате, нямах абсолютно никакъв проблем с този цвят. Изглежда много красиво и ще го оставя малко да засъхне. Така изминаха няколко секунди. Нека проверим какво ще е положението. Дали наистина пада или си седи по устните. Малко като че ли се поизтри. Не забелязвам да има много такъв трансфер. Не знам дали вие виждате нещо. Аз не виждам конкретно. Но цветът наистина така започна малко да избледнява като че ли. Сега ще нанеса и от този гланц. Това за ежедневието е доста добра комбинация. Сега ще изпробвам и розовият нюанс. Този е доста такъв наситен цвят. Не знам като засъхне дали ще е такъв ефектът или малко ще се поизтрил. Има малко върху пръста ми, но това не е проблем. Както виждате, самия продукт си седи. И сега ще нанеса от това червило на L'Oreal, за да видим как ще седи. Комбинацията е повече от прекрасна. Погледнете. Наистина изключително добре седи. Малко тук си излезнах извън контура. Но наистина много ми харесва тази комбинация. Сега ще изпробвам и този на She Glam. Този цвят се нарича It Girl. Този цвят може наистина да се окаже по-добрата версия от този на Essence. Нека набързо да проверим колко трансфер ще има. За сега, честно казано, изглежда доста добре, доста е впечатляващо, отколкото тези на Essence. А както знаете, She Glam е марка на Shein. Изобщо не мърда. Просто Essence наистина май ще отпадне като вариант за тези маркери. Ще използвам същия гланц, който използвах и за Essence. Това не е най-удачният гланц, но виждате, просто този маркер е наистина много добър. Нямаше трансфер и устните ми са перфектни. Сега ще ви покажа този цвят, който се нарича Bright Side. Абсолютно никакъв проблем с нанасянето на тези маркери. Нещо, което наистина е голямо предимство спрямо факта, че има много по-скъп такъв, който има проблем с това да пуска продукт. Тези наистина са много изгодни и наистина изглеждат, че си заслужават. Абсолютно нищо не мърда. Този продукт е наистина уникален. Сега ще сложа малко от същото червило на L'Oreal. Уникално. Просто аз съм изключително впечатлена. Тези двата наистина са ми фаворити. Няма абсолютно никакъв проблем с нанасенето им. На Essence, за жалост, видяхте, че имаше трансфер и някакси цветът не изглеждаше толкова изкрящ. Докато тези не само показаха, че могат лесно да се нанасят, но и цветовете им са прекрасни.